Госпожо Нинова! Чакайте, пак се вижда за изборния погром на БСП, госпожо Нинова! Заповядайте! За първи път от 20 години насам БСП е трета политическа сила! Защо се криете този път? Миналия път в кабинета ме приехте! Знам на къде отивате, госпожо Нинова, какво се случи? Изпълнителното бюро подаде оставка, вие не подавате оставка! А? Нали знаете, че на Позитано ще ви хвана? Станишев 6 месеца съм го гонил, няма измъкване! Господин Станишев се скатава и минава през страничния, а понякога ни финтира и минава през гаража. Е, там е колата, ела сега да видиш. Ей да гаскам, приятели! Добре дошли в моята джипка. За първи път левицата е трета политическа сила от 20 години насам. Много съм учуден какво се случи. Тя преди изборите заяви, че целта е първото място. Целта, която си поставяме, е да бъдем първа политическа сила. Да, бе! Караме към Позитано 20, защото за нея може би е много подходяща епиграмата на великия Радой Ралин. Нека падне друг. Ако падна аз, нали ще пропадне скъпата ни власт. Изпълнителното бюро подава оставка, Корнелия Нинова не подава оставка. Пари, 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 пари и пак пари. Боже, Нинова, не съзирате ли се пак, че и вие имате някаква лична отговорност? В момента сме на Министерски съвет, можеш да обърнеш да видиш. Тук искаше госпожа Нинова да се нанесе, ама... Първата година е трудно. После се свика. Ама на този етап не виждам как ще стане. БСП не знам дали не върви към Б-група! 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 Трябва крийте, кри! Как ще я хвана, нали знаете? Станишев 6 месеца! Няма измъкване! Госпожо Нинова! Защо ме бутате, бе? Тук не е. Госпожо Нинова, да скункса да си вземете! Защо бягате, госпожо Нинова? За изборния резил на БСП! Какво се случи? Щом почвате да се криете като Станишев, не са добре нещата! Господин Станишев, къде е? От кой ход ще мине, знаете? Не знам. Кажете, къде е господин Станишев, да не го криете в чантата? Не, предполагам, че е на Позитано. Станишев е така, 6 месеца съм го гонил и го хвалях накрая, няма измъкване. 5 месеца се гоним с вас, за да вземете скунца. Аз се гонили, вие сте ме... Аз отида на задния ход на Позитано, вие минете от предния. Отида на предния, вие минете от задния. Отида на страничния, вие не знам през покрива ли минахте. Вижте тука кран. Тоя кран дали ще демонтира и госпожа Нинова от лидерския пост, защото тя не иска да си подава оставката. Е, това, скъпи приятели, да знаете, ние се намираме в момента от задната страна на Позитано 20. Е, това е тайният вход, през който минават лидерите на БСП в годините, когато се крият от мен и Златния Скункс. Така че, това е ден първи от преследването на Корнелия Нинова за изборния крах на левицата на тези избори. Това е за сега. За господари на уеба, това съм аз, Боби Ваклинов.